Буквар за влюбени. Това е новата стихосбирка на поета Валерий Станков. Станков, познат отдавна като творец, пише активно и в интернет. Ангелина Пискова разговаря с него за новата му книга, творчеството му в виртуалното пространство и едно стихотворение, което се казва Кючек на 19 февруари. Това стихотворение, в което поетът показва девалвацията на ценностите, довело до монтажа на билборд на Азис до паметника на Васил Левски и в столицата, спомните си вероятно този случай. Това стихотворение разбуни изключително духовете в интернет. Чуйте интервюто. Първо, защо буквар за влюбени? Буквар за влюбени е едно много непретенциозно заглавие. Просто исках да звучи простичко, да бъде разбираемо. Тези 330 стихотворения, които са включени в томчето Буквар за влюбени, са прости. Буквар за влюбени, защото ми се искаше отново и отново всички онези, които разгърнат книгата, да си припомнят точиците, ченгелчетата, които ние сме учили като първолаци в училище, и да си спомнят, че азбуката на любовта е преди всичко в добротата, азбуката на любовта е в обичта между хората, в светлината, която те излъчват. Позабравихме ли тази азбука през последните години според теб? Не сме я забравили, или поне не сме я забравили напълно, въпреки гнусното време, в което живеем, или по-точно времето, което ни натресоха да живеем свише. Ние непрекъснато се разминаваме по улиците, в подлезите, по магазините, като едни бръмчащи вледенени радиатори на колелца, на стари московски хладилници ЗИЛ. Всеки от нас е затворен в своя си свят. Живеем в паралелни светове, които на пръв поглед се разбягват като вселените в космоса. Но на мен ми се иска да вярвам, че всеки от нас в душата си е скътал думичките като добро, любов, обич, надежда, светлина, майка, родина, приятел. Валерий Станков е известно име, и то не от последните години. Познат си в литературните среди, което е накаро да излезеш извън на така уютните читални, извън уютните салони, към не до там уютния интернет. Някъде бях прочел една много вярна мисъл, че интернетното пространство е като една празна пещера, в която всеки глупак може да изкрещи това, което намери за нужно. Аз искам да вярвам, че все още не съм този глупак, и когато вляза в интернетното пространство, и особено в българските литературни сайтове, казвам своята, макар и малка дума. Искам и се да вярвам, че така както аз влизам с добротата си, защото аз не съм интернетен злодей, така и ще бъда приет от добри хора, но това не се оказва точно така. В интернетното пространство има прекрасни мъже и жени, които знаят защо влизат. Но наред с това има и хора, които изглежда носят много повече огорчения от света, в който живеят, и влизат именно за да разтоварят своите огорчения, и разтоварвайки ги сипят гнева си върху хора, които носят светлина, нежност. Върху теб специално твърде много изливат. Има къде да го изливат го. Аз нямам нищо против да продължават. Така, обречено е на неуспех. Мисията е невъзможна. Аз съм търпелив човек. В интернета съм, защото интернет е една празна пещера, в която ние сме като слепи интернетни прилепи и влизаме, за да не бъдем самотни, за да не бъдем сами, за да бъдем по-човечни, по-добри и като че ли да компенсираме липсващата доброта. Много разбуни духовете ти Кючек на 19 февруари. Това е стихотворение, което е написано през 2007 година и влезе в книгата ми Къща без икони, която беше оценена от литературната критика на България като една много остра социална книга. Това стихотворение в никакъв случай не го намирам за трън в петата на блогърите. По всяка вероятност паралела или антитезата, която в самото стихотворение съществува между противопоставянето за мен, а не съпоставката, както беше определено между Васил Левски и Азис, беше крайно наложително тогава, през 2007 година, когато голият задник на Азис увисна, мисля, че беше до паметника на Васил Левски в центъра на София. Аз бях потресен именно от този факт. И това е първоначалният замисъл, който ми движеше ръката, докато пишех стихотворението.
Това беше обяснено на блогърите от Blog.bg, но те пак не го разбраха. Въпреки всичко, пак видяха опошляване. Защо така? Аз съм склонен да вярвам на голяма част от блогърите, които твърдят, че наистина не съм успял в това стихотворение, но дори и така да е, това може да бъде казано по съвсем нормален начин, без да бъдат употребявани гнусни епитети. Именно за това говорихме за добротата в интернет, която толкова отсъства понякога в нашите взаимоотношения. Бих се съгласил с всяко едно мнение, било то и отрицателно, стига да бъде аргументирано. Но в злобата ние не можем да търсим аргументации. Злобата избива в персонални обиди, в личностни нападки, в заплахи дори, което вече не говори за едно нормално общуване, говори за едно болно общество.